Аз съм Любов Жеглова, архитект и изследовател. Част съм от екипа, който създаде инсталацията Нестабилна земя и също така съм основател на платформата Карта на София за деца. Защо да си говорим за играта в града? Предполагам, че има и много други неща, които са на дневен ред и ни се струват много по-важни. Но играта е дейността, с която се сблъскваме от самото начало на нашия живот. Тя ни помага да познаем себе си, нашето тяло, човека до нас, неговите емоции, нашите емоции, в крайна сметка околния свят. Играта ни прави хора. И какво може да стане, ако всъщност престанем да играем? Може би малко страшен въпрос. И както споменах, играта е наистина дейност, с която се сблъскваме от самото начало на нашия живот. И затова няма как да не разглеждаме играта в контекста на децата. Повечето деца днеска израстват в градовете и се сблъскват непосредствено с градската среда. Начинът, по който те виждат градовете, е може би малко по-различен от начинът, по който ние възприемаме света около нас. За тях града е едно поле за експеримент и за открития. И играта е средството, което им помага да опознават света. Затова сега искам да започна с едно видео, много лично видео на това как моите деца си играят в града и също така няколко наблюдения за други играещи в София. Не видяхме нито едно, така да го наречем, стандартно игрово пространство. И не случайно наричах тези кратки клипчета или моменти от ежедневието игрови ситуации. Използвам термина на ситуационистите, които в края на 60-те използват играта като възможност да преборят скуката на града. Чрез техните скитания и чрез създаването на ситуации. И това, което ми се струва на мен, че ние така вродено имаме тази способност да гледаме на града с едно любопитство, която постепенно, когато порастваме, губим. Но за да запазим това любопитство, е много важно да имаме и също свободата да се придвижваме в града. Да може да взаимодействаме с него. Право, което на нас ни е отнето днес. Може, мисля, много така смело да кажем. Това е една схема, която показва придвижването на 8-годишни деца от 4 поколения. Дядото, който изминава километри, по-точно дядото малко повече от километър, майката вече по-малко от километър и синът в началото на 21 век едва 100-200 метра до съседния магазин. Колко са децата днес, които сами ходят на 8 години до съседния магазин? Има ли такива? Все още. Затова си мисля, че като говорим за играта в града, няма как да не говорим за това дали един град е приятел на детето. И за да бъде градът приятел на детето, трябва да се случват две неща и това е една диаграма, която показва двете измерения на градското планиране, съобразено с нуждите на децата. От една страна имаме свободното придвижване, свободното безопасно придвижване, от друга страна нещата, които могат да ни се случват в града. Това да има достатъчно богати, интересни и разнообразни пространства, с които ние да може да взаимодействаме. Това не са просто площадки за игра за деца от 3 до 12 години. Това са пространства за цялата общност. Защото ние вярваме, че играта е за всички. И че тя има силата да
да съживява публичните пространства и да ги променя. И сега тук исках просто да ви покажа няколко примера за игрови пространства в София и не само. Масово, като говорим за игра, асоциацията е детски площадки. Също така, като говорим за играта, много често я разделяме. Тоест имаме едно разделяне по възраст. В това междублоково пространство, което беше обновено частично, т.е. появи се една нова детска площадка, но като че ли не беше помислено за другите хора от общността, за по-възрастните. За родителите, не, дори тези, които не са родители. Някакси родителите, според мен, там дори намират повече място, но тези, които вече отдавна не са родители, визирам наистина по-възрастните. Това е пример от Милано и от програмата Пяца Аперте, отворени площади. Те затварят улици и ги превръщат в пространства за цялата общност. Малко по-различни видове игра пак в града, срещи в Лондон, които се организират от тъй наречените Playworkers и тези музикални люлки на Daily Толежур в Канада, които, както виждате, надявам се, че виждате, имам един доста възрастен мъж, който също се наслаждава на момента да може да се люлее, може би със сина си, може би е сам. И още една по-различна гледна точка за играта. Видеоразходка с допълнена реалност на Джанет Кардиф, която е представена на документа 13. И този проект за училища в Осло, който кани децата да бъдат агенти и да наблюдават за някакви особености в градската среда, които срещат по пътя. Тя ангажира около 9000 ученици. Програмата мисля, че от 2019 година. Днеска дори това да видим дете с телефон на улицата, по-скоро може би вече ще ни се стори по-проблематично, но е също някакъв вариант. И затова да се върнем отново към София, да зададем въпроса как играе София. Днеска имаме 4 прекрасни дами, с които заедно ще се опитаме да дадем отговор на този въпрос. Това е Невена Германова. Тя завършва социология в Софийския университет Свети Климент Охридски, където защитава магистратура по градски изследвания. Между 2013 и 2016 е докторант с изследване върху жилищните политики в София след Втората световна война. През 2017 година, като част от Сдружение Играт, участва в разработването на визия за София. От 2018 е в екипа на София План, където работи по стратегическо и устройствено планиране, включително програма за София. Тя участва в координацията на стратегията София спортува и разработване на стратегията София играе, за която днеска Невена ще ни разкаже. Майя Цанева е председател на Сдружение Безопасни детски площадки и граждански активист. Тя е създател на онлайн съдържание, блогър и журналист на свободна практика. Специализира в съдържание и комуникации по темите предприемачество, иновации и родителство. Виктория Драганова е куратор и автор. Тя притежава степен по право и докторска степен по правна история. През 2014 година основава Swimming Pool, независимо арт-пространство в София, насочено към артистични и кураторски изследвания, колаборативни подходи, арт-образование и арт-политики. През 2024 Виктория стартира фестивала 9 слона, фестивал за изкуство в градска среда. Намира ли място играта в изкуството в градската среда? Днеска ще чуем от Вики. И Драгомира Раева е дългогодишен доброволец на Сдружение за земята, преди да се присъедини към екипа на Сдружението през 2011 година. В последните 5 години Драга е част от екип Въздух, като се занимава основно с политики и мерки за чиста мобилност в града, с специално внимание към активната мобилност. Днес Драга ще ни разкаже за инициативата на Clean Cities улици за децата и за събитието Училищна улица, което се проведе преди около месец в София. Но преди да поканя Невена, искам да поканя Дан, който беше един от малкото млади хора, които така проявиха желание и интерес да се включат в дискусията днес. Според мен е много важно, като говорим за играта, да говорим и с младежите,
За тебе как е думата игра? Защото всеки път се чудя дали за тебе тя още е толкова актуална, дали я използваш. Точно този термин не, по принцип. Нали? Да. В Братислава, ако искаш малко да се... Добре, може би да се чуваш. Така, добре. Да. Да кажа само в Братислава, защото пак бях на конференция, посветена на децата в града. Имаше доста млади деца поканени да участват и те не използваха думата игра, използваха думата hangout, която дори не намерих много така да се мотая. Да се мотаеш в града. Мотаеш ли се в града? Да, главно. Главно, да. Добре, аз те помолих да ми кажеш кои са местата, които така най-често посещаваш. Виж, начертала съм линията от вкъщи до училище. Това е всекидневно. Да. И после ти имаш щастието да живееш много близко до скейт пространството на НДК, т.е. там си почти всеки ден. Не. Нямам много мотивация днес. Нямаш много мотивация днес. Днешни. Добре, до скейт парка в Надежда, което е още по-на север, защото просто наистина много далеч. От време ходим там, защото тук ще го отвориха и там е много готино. Добре, а за другите места? Може ли нещо да ми разкажеш? Мен е много интересно какво правите на площад журналист. Около там има една гора и там е много готино, защото има дървета, на които може да се катери. Може би това най-близо до игра. Там също има, с колело е готино да се ходи. Разбира се, не са направени от градът. Едни пътеки, където хората или общността е направила малки скокчета и такива неща. И има някаква пътека там. Ако може екопътека да се нарече, там ходя до време. Това правим на площад журналист. Добре, чудесно. Добре, Римската стена. Там е просто готино. Има пейки и магазин за китайска храна. Ето храна, това беше също ключовата дума в Братислава. Храна. Трябва ни храна и някакво безопасно. Чувстваш ли се сигурен в София? Да. Да? Да. Добре, чудесно. Нали мога да покажа снимките, които сподели? Да. Помолих Дан да ми покаже снимки от местата, където ходи. За мен това е единственото, така може да го наречем игрово пространство. Дан, има ли вход? В смисъл, трябва ли да се плаща като учиш на скейт парка? Не, точно специално на този, точно за това е хубав. Но пък е далеч. Добре, това са други места. Може да ни опишеш Южния парк, добре, а тук, на улицата? Там бяхме седнали на едно място. После забелязах, че това е доста близо до... Зад Люмиер. Да, още не е втора част на Южния парк. Да, там паркинга на НДК. Имам някакви домашни от училище да рисувам дървета и там си ги правя, защото има много дървета. Вау, добре. Владайска? Владайска река ли? Това е до училище? Да. Ето там. Там е училището. Добре, слизате ли към водата? Не, все още не съм слизал. Ама там е готино, защото духа вятър и има да се облегнеш и си говориш с хората. Духа вятър. И се обляга, и може да не знам, готина гледка. Готина. 100% може, той лесно изглежда. Но не сте го правили. Аз не съм слизал все още. Аз не. Бях видял някакъв, не знам дали беше всъщност бездомник, да слиза долу с някакви други хора, тъй че сигурно те си правят, те си играят долу. Под моста. Не, моите деца много обичат на Перловска да си играят. Под моста. Там е малко по-различна ситуация. Добре. Тук. Патриарха ли това? Това е на Сердика. Кое? Не, тук. Това е на Сердика. На Сердика. Там, не знам, малко е гадно, защото минават трамвай и са много бързи и не внимават. Мен лично не са ме блъскали, ама според мен е доста възможно. Да. Добре, тук майка ти много се така впечатли покрай тази снимка. Защото... Всички минават от там. Всички минават от там. Защото рядко минават коли и рядко минават трамвай и е лесно. И пешеходната пътека е малко надалеч. Има още на там, ама не е много практично. Те няма как и да направят, защото там е... Не може да направят там. Добре. Последен въпрос. Да. Ако нещо можеше да бъде по-различно в града, какво ще да бъде? За да бъде по-така игрив, да го наречем. Повече места да се загледат и да направят нещо готино там. Като видиш самото място, ще ти дойдат идеите. Например, това там в парка на площад журналист може да се направи за колела някаква пътека в Англия, като бяхме.
имаше... Те са пак безплатни, което рядко се вижда поне в България, особено с този... Да, повечето неща не са безплатни или са сравнително зле. И не знам, лостове няма достатъчно според мен или някакви такива нещица. Лостове. Те повечето неща, готини, които съм виждал навън, са от общността направени или къщи отгоре върху дървета. Ще си говорим днеска. Добре, благодаря ти много. Okay. Невена? Благодаря много за поканата. Така много се зарадвах, че отново темата за играта в София е на дневен ред. И да, тук една бърза реакция получихме от Майя, която е участвала също в разработването на този стратегически документ, който все още е в проект. Да. Това е една стратегия, върху която Столична община работи. На няколко пъти се актуализира, но все още не е официално приет стратегически документ. Но аз така оптимистично вярвам, че това ще се случи. Така периодично темата за играта идва на дневен ред, но освен за предложените в тази стратегия действия и мерки, ще ви разкажа и за няколко други документа, които са си официално приети и действат в Столична община. София спортува. Това е стратегията за физическа активност, спорт и спортно-туристическа дейност, която е приета в Столична община и играта също е част от нея. И програма за София. Това е планът за интегрирано развитие на Столична община. Това е документът, който насочва инвестициите за този програмен период, в който сме в момента. 21-27 година и пространствата за игра също заемат важно място в този стратегически документ, който всъщност е основен ориентир в момента на общината за това, кои са териториите, в които трябва приоритетно да се инвестират средства и да се въздейства. Но преди да продължа към документите, малко ще ви занимая с данни от няколко изследвания. Те, за съжаление, не са много оптимистични. Също виждате, че 73% от хората в Столична община са отговорили, че изобщо не отделят време за спорт. Аз се надявам, че ако успеем по някакъв начин да направим пространството на града с по-висока игрова стойност, това би мотивирало хората. Виждаме, че всъщност имаме нужда от доста малко неща. Един лост, например. Тук една кратка скоба. Преди години си спомням, работейки по един друг проект, че децата отново искаха лост. Обаче се оказа, че лоста е проблем, защото щеше да бъде изграден под терасата на възрастни хора и се оказа, че има някакъв такъв конфликт между местната общност и децата, които искат да играят, но това е нещо, което аз вярвам, че можем да преодолеем заедно. И да, виждаме и на долната графика пък, че с нарастване на възрастта намалява и спортуването. Затова и тази стратегия София играе не е насочена само към играта на децата, ами на играта изобщо, защото, както си казахме преди малко и Любов каза, всички можем да играем. Видяхме възрастния човек на люлката, колко е щастлив. Още малко данни, които можем да подобрим с спорт и с игра, особено първите проценти, които виждаме в първото правоъгълниче. Това са данни от ежегодните доклади, които Софийската здравна инспекция прави. Те провеждат ежегоден мониторинг сред учениците и виждаме какъв висок дял е на децата с затлъстяване. Така че това е нещо, което също бихме могли да адресираме с спорт и игра. Няма да се спирам върху всичките данни. Това, което правим в София план е, че сме картирали, това е една карта в ГИС портала на предприятието. Тук може да видите всички детски площадки на територията на Столична община. Те са много, те са над 1700 места за игра. Като в червено
са тези, които са в лошо състояние и следва да бъдат ремонтирани, в жълто тези, които така трябва да бъдат предприети действия за тях, и в зелено са тези, които са в добро състояние. Ангажимент на предприятието е в рамките на ежегодните доклади, с които ние отчитаме програма за София, напредъка на този документ. Ние ежегодно събираме информация за състоянието и ремонтите и действията, които са предприети за всяка една от тези детски площадки. Но е трудно. Виждате колко много са червените точки. Иначе да, за всяка една площадка правим и такъв профил, в който може да видите кратка информация за нея, има и снимки. Тук още една графика, която може да ви даде представа за размера на детските площадки и за тяхното състояние. Виждаме колко много са в район младост и каква голяма част от тях се нуждаят от основен ремонт. Като в това число се включват и глобусите, нали, старите глобуси, останалите съоръжения от нашето детство, на които ние сме си играли. Но най-важното е, тук две други графики, които съм показала, с които искам да ни ориентират кой трябва да се грижи за детските площадки. Голяма част от тях се стопанисват от районните администрации. Знаете, че те имат и ограничени правомощия и ограничен бюджет, с който боравят. Много по-малко се стопанисват пряко от Столична община, от дирекция Зелена система. Но собствеността на имотите, на които са разположени детските площадки, за мен е по-важната графика. И добрата новина тук е, че голяма част са върху общински имоти. Т.е. ние имаме едни резервирани територии, които можем да разчитаме, че дългосрочно ще запазят тази функция за детски площадки. Като червеното парче от пая е червената точка, за която общината ще трябва да се погрижи, за да намери данни за собствеността на тези имоти, върху които се намират тези 209 детски площадки, защото те, така да се каже, са застрашени. Нали? Съответно, общината да си ги актува и да ги придобие, за да може да се погрижи и за тях. И разбира се, частната собственост също би трябвало общината да предприеме действия, за да ги придобие, за да може тези места да бъдат запазени за игра. Това, което виждате тук, е една карта, която ни показва дела на обслуженото население от безплатни места за спорт и игра. Няма сега да влизам в подробности как е направен този анализ, после в дискусията, ако ви е интересно, мога да разкажа малко повече, но червените части от Столична община са тези, в които населението няма достъп до места за игра. Значи не знам доколко успявате да се ориентирате. В София план ние работим с тези квартали, наричаме ги градоустройствени единици. Разделили сме Столична община на 564 и всичките анализи, които правим, привеждаме информацията от тях към тези места. Да виждаме как южните части на Столична община не са добре обслужени. Това са новите квартали. Връщам се към стратегическите документи. Както ви казах, програма за София е планът за интегрирано развитие на Столична община. Това е действащата стратегия, която насочва инвестициите, и в нея има специфична цел 7, която е насочена към подобряване на условията за здравословен и активен начин на живот, като в нея също е направена оценка на кварталите, на всички тези градоустройствени единици в Столична община по различни индикатори, като един от тези индикатори е достъпа на населението до места за спорт и игра. И отново в червено може да видите зоните, в които е оценена висока нужда от въздействие, за да бъдат подобрени условията за
спорт и игра. И в момента, когато постъпи проектно предложение в Столична община, се отваря тази, свързано с място за игра или детска площадка, се отваря тази карта и се виждат кои са най-червените точки, в които трябва приоритетно да бъде предприето действие. И да речем, когато има някакви проекти, тези квартали ще получат по-висок брой точки. Значи, чисто обективно това се използва като един критерий за оценка. Другия стратегически документ, който ви споменах, че е приет и действащ, това е стратегията София спортува. Това са основните стратегически цели, които тя си поставя, и местата за игра са свързани с всяка една от тях. Първата стратегическа цел е насочена към детските градини и училищата, втората към всички социални групи в града, за които следва да бъдат предоставени условия за игра. Също така спорт близо до всички е стратегическата цел, която пък задава нуждата от осигуряване на място за спорт и игра, което да бъде в непосредствена близост до местата, в които хората живеят или учат или работят. Но както пък ние видяхме, игровата стойност на целия ни град е висока и би могло всяко едно пространство да бъде произведена такава. И ето, стигам до стратегическият документ, който виждаме, че още е в проектна фаза. Както мисля, че споменах в началото, на 2 пъти е актуализиран. За съжаление, все още не е приет. Но събития като днешното показват, че той по някакъв начин се реализирали. Аз всъщност много се зарадвах, когато Любов се свърза с мен, защото целият проект, по който тя работи, реално е едно от действията, които са заложени в стратегията. Така че тя някакси действията на активните хора изпреварват приемането на стратегическия документ. Слава Богу, знаем, че малко по-бавно се случват нещата. Няколко думи за документа. Той се фокусира върху тези 4 приоритетни области. Играта като възпитание, учене, творчество и толерантност, социално сближаване и изграждане на устойчиви местни общности, балансирано и ефективно устройство на местата за игра и последната част – осигуряване на устойчивите източници на финансиране. Аз много се радвам, че с нас е и Емил Христов, който също е работил по този стратегически документ и особено по последната част активно участваше той. И за да ви илюстрирам малко от целите, които си поставя този документ, съм извадила някои от ключовите мерки, които той слага на дневен ред, защото ми се струва, че те биха илюстрирали най-добре как той би заработил. Тук сме предложили да се включва децата в оценка на състоянието на местата за игра. Както видяхте на картата, която показах по-рано, те са над 1700. Това е огромно количество детски площадки и районните администрации нямат човешкия ресурс да ги обхождат ежегодно и да ги оценяват. Така че тук сме предложили едно сътрудничество с училищата, в които може като част от образователната програма ученици да бъдат включени в този мониторинг на състоянието на местата за игра. Това, за което си говорихме вече няколко пъти, е насочване на елементите на градския дизайн с добавена игрова стойност и извън границите на детските площадки, или това, което си казахме, да изнесем играта извън регламентираните места за игра, да повишим съоръженията с висока игрова стойност, да насочим вниманието към използване на естествени материали. Видяхме, че тинейджерите нямат достатъчно места и затова в стратегическия документ има фокус върху тези пространства, насочени за тинейджери. Местната общност считаме, че е важно да бъде включена в процеса на създаване на тези пространства, като някакъв гарант, че
те след това ще се поддържат и подобен тип конфликти, за които ви разказах преди малко, между бабата и детето, което иска лост, биха могли да бъдат преодоляни по този начин, ако всички участват от самото начало. Също така считаме, че това са едни места, които биха предложили едни чудесни пространства за социално сближаване. Не е нужно детската площадка да бъде само за децата от 7 до 12. Те са и разграфени по различни възрастови групи. Няма да се спирам върху всичките. Тук малко ми се иска за разнообразните финансови модели, да кажа пак във връзка с големия брой на детските площадки. В стратегическият документ предлагаме и разнообразни форми и разнообразни финансови модели, с които могат да се финансира поддръжката и ремонта, в това число и публично-частно партньорство, включване на краудфандинг кампании. И последната мярка е изграждане на мрежа от медиатори. Това е едно предложение, в което искаме тези медиатори да бъдат общински служители, те да бъдат връзката между общността на място и действията, които общината би предприела за ремонтирането на една площадка, като това са хора, които най-добре да бъдат от местната общност или от активна организация, която работи в квартала, но да бъдат на договор, така че да бъдат достатъчно ангажирани с пространствата, за които отговарят. И така, аз вярвам, че ще се приеме рано или късно този документ и се радвам, че сред нас са и даже следващият участник, един от хората, с които сме работили заедно по този документ. И благодаря ви. Аз казвам Майя Цанева и съм председател и съосновател на Сдружение Безопасни детски площадки. Това сме ние. 2016 година се събрахме, друга година ставаме на 10, като удивителен факт, тъй като не разбрах как минаха 10 години. И това накратко е нашата работа и това, което правим. Но аз всъщност, като си говорих с Любов, след това като чухме и на който му благодаря, че е тук вместо да е навънка и да се мотае с приятелите си, и на Невена, ми зададоха контекста на това, за какво искам да говоря, и то е следното. Ние сме сдружение на родители, които решихме, че ни пука за това къде играят децата ни, в каква среда се живеят и се развиват. И започнахме да правим всичко това, което виждате изписано тук. И в един момент осъзнахме, че гледаме на тази наша работа, защото това си чиста проба работа, всеки, който в НПО сектора или в гражданския сектор знае, че това си е работа без да ти плащат, общо взето. Гледаме от гледната точка на възрастните, на родителите. Тоест, ние сме нещастни за това, че нещо е счупено, че нещо е мръсно, че старите съоръжения се изтикват от градската среда, но в крайна сметка всичко това огледаме от гледната точка на хора, които отдавна са престанали да играят, колкото и да ни се ще да го признаем. Аз последния път се люшках на люлка преди година, обаче много се крих, защото всъщност не знаехте ли някой няма да ме изгони, защото се люшкам на люлката. А когато бях бременна, си спомням, че се пусках на една парзалка в Южния парк, ама тя много скрита там, край едно такова, край една алейка, защото, да видиш бременна жена да се пуска по парзалка, някакси този град не е създаден за възрастни хора, които да си играят и да се забавляват по този начин, който ние си познаваме. И оттам това, което тръгнахме с годините да правим все по-силно, е да работим с общностите и с децата и с младежата, колкото възможно, защото говорим за град на бъдещето и град на хората, които идват след нас. А тези хора са нашите деца, надяваме се нашите внуци и така нататък, поколените след нас.
А това, което не се случва в този град, че в повече случаи тези деца и младежи не ги питаме за нищо. Питаме ги как беше в училище. Питат ли майка ти, пита ли как беше в училище? И ти какво й казваш? Всъщност големия проблем е, че не водим с децата си истински разговор и всъщност за да не сме с тях, за да ги наблюдаваме, колкото и грозно извинявай, че ще го кажа, като неопитни животни, какво правят в средата и как се забавляват нея и какви ги вършат. Има неща, които повярваме, не искаме да виждам. Аз не искам да виждам сина ми, който на 12, как прави скокчета, защото вече се приби яко. Нали, сърцето ми прескочи 3 пъти, той ще продължи да прави скокчета, но аз няма да го гледам. Не е препоръчително за моето здраве, нали. Вие падайте, ставайте, белете си коленете, ходете си с каските, оправяйте се. Аз не искам да го виждам това нещо. Това вече е вашия град. Също състоянието, примерно в Южния парк, който е ужасно благодетен за игра. И той игра в неформална среда. Включително и на места, които аз не искам да знам, че ходи с моя син. И това са старите бункери, които съм мисля, че 2. Тук вероятно и ти ги знаеш бункерите. И си ходил там. Които не трябва да ходиш там, защото е опасно, забранено и те би трябвало да са затворени, защото са опасни. Но вие ходите там, окей, няма проблем. Стига да ви случи нещо лошо и за живота застрашаващо, там ще ходите, нали, няма какво да го кажем. Всички ние, аз не специално, защото не съм израснала в София, са ходили и да се, извинявай, ще кажа тази дума, натискат и да се мотаят на едни тайни пейчици в парка, които и сега не са много безопасни, но и вие ще ходите там. Така че идеята е този град по някакъв начин да стане град на няколко поколения. Не така гледаме ние само от гледната точка на родители, урбанисти, архитекти, политици и всяки други хора, които имат някакво мнение какво се случва с този град. Сега, като казвате думата мотаем се, сетих, че всъщност аз съм се мотаяла с моите приятели, не съм си играла след като съм станала на 12, може би нагоре. Но да кажем, повече сме били на улиците. И тук идва този проблем с улиците. Защото, това го видяхте, нали? Добре. Защото улиците са нашето поле на изява и на игра и така нататък. А те не са безопасни. И това е всъщност най-големия проблем. Ние се опитаме от няколко години да работим за идеята за затваряне на улици за игра. Независимо каква е игра. Дали ще карате скейтборд, дали ще ходите с колелата ще карате колела, дали малките деца ще рисуват по тях дама и ще подскачат, или нещо друго ще правят. Да има малки улици, които си спомням от нашето детство, общо заето, в които са били безопасни за това, че там едно дете може да играе безопасно, а не да се 3 пъти да са наляво, надясно и настрани да гледат, дали няма да го скази някой, който е тръгнал с безумна скорост. Включително и с някакви тротинетки, които, както знаем, също са известен проблем. Затова, за да направим града малко по-нормален, се опитахме да работим по такива неформални пространства, които се предполага, че биха били благодатни за мотаене. Започнахме с тази класна стая на открито, която на този етап не едва ли ти ви прилича на нещо, но всъщност едно много приятно пространство за събиране и за учене на открито. Имаме такова в 2-3 училища, работим още по градско земеделие и всякакви такива неща. Така че съвсем лесно с някакви подръчни материали и с неща, които ги използваме всеки ден, можем да направим града по-приятен за живеене. Включително и с разнообразни съоръжения за игра. Това, което Невена спомена, е, че градът ни страда от ужасна скука на спортните пространства и на пространства за игра. Ужасна скука. Има, може би, 10 пространства, които са малко по-интересни или малко по-разнообразни или малко по-тематични и са безплатни и за тях не се плаща. И това е много голям проблем. Примерно, ние правим някакви дребни стъпки, като този дървен фитнес там, тези стъпчета, които виждате там, но помагаме и на по-малки населени места, в които няма пространства за игра. Ето, примерно, дам за пример, това са изрисувани игри на паважа, които може да се рисуват на всяка една улица и тази улица да се превърне в игра за мотане и за спорт и за каквото там прецените. Кашонвил. Кашонвил е нещо, което правим от няколко години, има страхотен успех, страхотно поле дава на архитектите и на хората възрастните като нас да видим какво се случва в главите на децата ни и какво те искат да построят. Включително там може да намерите бъдещите архитекти. Това са нашите кампании.
така, продължавам си по моята тема. Другия голям проблем, който идентифицирахме, е, че по-малко деца играят навън. Повечето деца по различни причини, включително и заради страха на нас, родителите ни, че света е голям и чудовища дебнат навсякъде, не си пускаме децата да играят сами, свободна игра, без някой да ги казва, сега дай камиончето на приятелчето, сега си ми с лопатката направи... Какво направи? Нещо. Кофичка. Или сега не можеш да ходиш в парка, защото тук е тъмно, всички улици нямат осветление, няма как да пресечеш, така нататък. Този град просто не е достатъчно безопасен. Може би ти го виждаш като безопасен, ако е така, много се радвам. Надявам се и майка ти го вижда като безопасен или поне да не обръща достатъчно внимание колко е опасен. Така е. Но поради тази причина все по-малко деца играят навънка и не са виновни само технологиите. Нека си го признаем. Ние стоим повече на компютрите и на телефоните си, отколкото децата си. Аз си го признавам. Това ми е работата. Опитвам се да не го правя понякога. От друга страна, за нас е по-безопасно децата ни да са пред компютъра и с телефона, отколкото да е навънка и да го чака лоша кола. В смисъл, кола, която кара с висока скорост, лоши хора, локали, дупка в паважа, дупка в, как се казва, там където са шахтите и така нататък. И това прави много деца самотни. Съвсем наскоро установих, че моят син е самотен не защото той самия не обича да си играе с деца навънка, защото в тази възраст той е вече на 12, както ви казах, в която повечето деца предпочитат да играят вкъщи или пред екраните си, отколкото да излязат навънка, защото вънка нищо не ги предизвиква да играят. Или не ги предизвиква достатъчно. Или няма достатъчно родители, които да кажат на децата, да предизвикат децата си да играят навън. Защото с това излез навънка да играеш, общо зато никой не е излязъл да играе. Или поне да играе с удоволствие. И тъй като вече ставам скучна, искам да кажа, че аз вярвам, че играта е много важна за всички. За нас, за възрастните, за децата ни, за всички след нас. Играта ни стимулира да развиваме мозъка си, да имаме въображение, да сме прогресивни и да имаме бъдеще. И е нужно да оставим децата си, а и ние да скучаем. Да скучаем без устройства, без инструкции и то град, да дигнем глава от дупките, които са ни по пътя и шахтите, и да го видим като град, който има живот, защото ние сме този живот в него. Благодаря ви. Добре, здравейте! Аз съм Виктория. Благодаря много за поканата да се включа в тази така много вълнуваща тема и освен това, както Любов вече спомена, имах щастието да работя с Силвия това лято, с Нестабилна земя, да бъда част от 9-те слона, поред който фестивал, който бих ви представила накратко. Но преди всичко сега имах удоволствието да слушам всички тези изказвания и съм си направила няколко бележки. И всъщност поканята на Любов към фестивал 9 слона, естествено изкуството по някакъв начин винаги тръгва в друга посока. И говорейки си за играта, аз през цялото време си мислих всъщност за съвсем различни неща, защото много ми харесва говорейки за игра, всъщност мисля, че ние говорим за нещо съвсем различно, особено това, което ти най-накрая каза, и за живота, и за участието и така нататък. Всъщност ние говорим наистина за партиципативност, доколко ние участваме в този свят, доколко ние участваме в живота на София, доколко ние имаме реално активна възможност да влияем, да влияем заедно с другите, да взимаме заедно колективни решения. И всъщност това е големия въпрос, доколко този град е нашия град. И за мен това е изключително свързано с структури на демократичност и с всички знаеме трудности, които ние се сблъскаме. За мен беше много интересно, изобщо слушайки ви вас, да мисля през цялото време по-скоро аз не съм от урбанистиката, идвам от друго поле, но да мисля в една
по-историческа перспектива. Всъщност, Любов, ти в съвсем началото каза нещо типа на нас ни аз дори си го записах, отнето ни е правото днес да играем, но нали, това отнето някакси не става ясно кой отнема на кого, какво. Интересно е, че всъщност модерността, модерния град си служи точно с тези инструменти на изолация. Примерно, поглеждайки към Франция и изливането на това градоустройство 18-19 век при Осман. Всъщност преди това са били малки селца с разбъркани улици. Хората се движили навсякъде, защото това всичко се маха и стават тези големи булеварди, тези фасади, които изолират. Всъщност целта е била в голяма степен да се спре тази гражданска енергия, тя да се канализира и да се скрие. Освен това и да се контролира, нали? Така много по-лесно полицията може да видиш, ако някой възстава и тръгва на някъде. И това е нещо, което е интересно, защото тук се прехвърля в тези общи черти и в България същевременно се наслага и комунистическата архитектура, която по свой начин променя и естествено след 90-те вече имаме една абсолютно едно ново разбъркване, което идва вече от капиталистическите структури, като навсякъде имаме нови строежи, вече липсват проходи между сградите, движението ни се променя. Затова за мен това са ключови въпроси, сега като говорим, нали, къде може да играем, как може да играем, че всъщност, като се замислиме всъщност как градът е планиран и как ние се движим из него, или не може да се движим из него. Това е първото, което така ми хрумна. И другото, което беше споменато и за съживяване на пространства. Интересно, че всъщност София е града, където има най-много жители от една страна. Същевременно много ми е важно да говорим за новите квартали, новите архитектури, където там наистина с тези гладки фасади, които не са само в България, навсякъде са по този начин. И всъщност те дали приобщават или не приобщават е големия въпрос. Всъщност те каква уредба наслагват на хората да комуникират и да влизат в контакт ни с други. Това, което също така беше някой каза, нали, за ужасната скука, мисля, че всъщност за нас това е предизвикателството. Понякога точно факта, че нещо е по този начин, всъщност ни кара ние да сме креативни, да измисляме. Дори си мисля, че в някаква степен имаме и привилегия тук, че ние може да участваме в тази абсолютна неперфектност, която е в нашата среда. Естествено, тук въпросът е дали наистина сме свободни или това е илюзия за свобода. Нали? Това е големия въпрос, който трябва да си го поставяме през цялото време. Имам ли още? Аз имам така много записки. На мен беше много любопитно, защото тук имаме, нали, аз бих така от моето поле, бих казала, една по-фокусирана перспектива върху спортни площадки, места за игра. Това, което ние правим през този фестивал е наистина нали, така тръгваме от по-голямата картина, всъщност как се грижиме, как се движим в града, как участваме в града, как комуникираме един с друг. И това беше и целта на 9 слона, които стартирахме миналата година, беше първото издание, тази година беше второто издание, с микропроекти. Това, което ние правим е всъщност да ангажираме артисти, да работят в среда, ситуирани практики, така да се каже, да работят в среда и да работят с други експерти, с урбанисти, социолози и антрополози. Да не е само, нали, много често артиста, който чул нещо и се вдъхновил и нарисувал. Не, ние искаме, нали, една така по-задълбочена практика, защото всъщност смятаме, че артистите, това, което те могат да правят, да са чудесни медиатори. Но не медиатори в случай да медират нещо, което звучи добре, а по-скоро да дочуват различни гласове, някои от тях не човешки, на материалите, на хората, на контекстите, на улиците, и да ги свързват един с друг. И това смятаме, че артистите заедно с други експерти могат да правят много, много добре. И че това е много важно да се случва и то да участва вече в една по-голяма картина на взимане на решение за градската ни среда. Защото вие знаете, правите фокус групи, изследвате, виждате, но истината е, че единствено, според мен, през културното участие, всъщност ние наистина може да имаме една пълна картинка. Ето, примерно, един от първите проекти, които бяхме направили в първите 9 слона, беше, че всъщност от архитектурните планове ние не можем да разчетем реалното ползване на една среда. Ние не знаем всъщност тя как се ползва. Примерно, при минералните бани са ползвани от възрастни хора.
с различни болешки. Това липсва в архитектурния план. Това позволява и много лесно да се превърне в един нов, красив спа-център, нали, който да изпълнява абсолютно всички критерии, примерно на един европейски проект. Така, тук виждате визията ни, с това стартира горе-долу да видите. Използваме една такава пак по-заиграна визия. Целта ни е да сме по-близки до хората, да не ги плашим. Изкуство да се появява като 9 слона, като слон в града, да е леко по-фантастично, по-невероятно появяването, да не изисква много често с изкуството вече. Аз съм забелязала така и доста се ползва от различни организации, които правят градски намеси и има така, привиждат едно трансформиране на градските пространства. И изкуството по някакъв начин там се появява по един много удобен начин и разказва всъщност по един по-забавен език какво би могло да се случи. За мен всъщност изкуството внася една по-фантастична перспектива и една до някога по-поетична, но може да бъде и по-критична перспектива, нали, към това, което не винаги нещата, които може да си представим, могат да се случат по този начин. И е важно тази комплексност да имаме предвид. И всъщност този фестивал се опитва по някакъв начин да интегрира това и да е отворено към хората, които живеят. Децентрализация, другото, което ние правим, искаме да сме по кварталите. Значи това, което на нас ни е важно, е да не сме само в центъра на София, отиваме на много различни места, включително вече започнахме и по селата. Така, тук виждате в Дружба, където направихме един проект. Съвсем накратко, много е кратка тази презентация. Сторителинг, един от важните ни методи. Това е примерно един проект на Съпромат, който беше реализиран в квартал Кюлуците. И всъщност те нанесоха един такъв фантастичен институт, който разказваше историята на квартала Кюлуците и свързваше жителите там всъщност с това, което ги заобикаля, но и с това, което би могло да бъде. Повечето от нас предполагам, че знаете къде е квартал Кюлуците. Интересното за него е, че той е... Не знаете ли? Той е в центъра на София, под Дондуков. Намира се между под Дондуков, Васил Левски и от другата страна, как се казва... Сливница, точно така. Интересното на този квартал е, че той е много централен, същевременно той е на ръба към периферията и затова го изследвахме. Всъщност крайните блокове служат като стена, която изолира всичко, което е от другата страна. Така, тук сме в Дружба, там има на езерото едни цветарници. Направихме една инсталация там, казва се да изтечем Дружба. Заедно с хора от квартала. Естествено, ние бяхме тези, които така се въвлякохме най-вече. Не беше толкова лесно да се изгради, но беше много интересно, защото там нататък децата наистина много се вълнуваха, ползваха я, надписаха я и я разрушиха най-накрая. Нали, смисъл, наистина вълнението беше толкова голямо, най-накрая остана само горната светещата част. Но това е окей, нали, ние бяхме го предвидели, че това ще се случи в един момент, само гледахме да го чистим редовно и да го отстраним. Имаше един много фантастичен, красив момент в началото, който беше там. Целите, които си поставихме да течем заедно, нали, малко по-романтизиращо, особено малко след изборите в Дружба, които бяха, знаете как се случиха, затова нали, ние така имахме нашите трудности, но просто го представям, защото има страшно много такива места, които не са за игра, а всъщност фантазията може да работи. Това е тук пак с Ина Стоянова, Андрея Драгов и Христо Желев. Тук показвам едно по-класическо използване на изкуството. Те като слон, перформанси София, вървиме с тях. Такава точно акционизъм, нали, както ти казваш, как да си го направим по-весело. Но ми харесва тази абсурдност на случването. Програмата включва много различни елементи на 9 слона. Имаме и по-аналитични, имаме по-поетични и тези абсурдни ми харесва да са част от тях, просто за да наистина работиме на различни нива в града. И тук вече така за финал, всъщност, както виждате, направихме една презентация, една нощ, която беше София Арт перформанс и Силвия се включи с още няколко други перформанси.
Това е друга инсталация. Да, добре. Всъщност бях включил още малко повече снимки от Силвия, за което много се извинявам. Тук може да видите в този край. Но вие всички познавате нестабилна земя. Може да си представите как функционира. За нас беше важно да го изнесем от институционалното пространство на Топоцентрала, защото тук може да кажа, че както във всеки бял клуб много добре функционира, идват хора, които са сравнително добронамерени, кефят се, случат се неща. Искаме да видим това как функционира някъде, където има разбит тротуар, как това може да се случи, каква може да бъде ползата и всъщност не знам дали разпознавате място, със сигурност не, но това е на улица Искър, долу в квартал има един тригелен паркинг, който се използва да се сложат караваните там по време на квартал и там има един такъв продълговат тротуар, точно при линиите, трамвайните линии, едни пейки. Ние насядахме всички и Силвия, вече бременна, направи един много интересен инструктаж. Тя влезе в ролята на инструктори. И така, тази покана беше наистина пак микропроект, беше ни важно да изкараме тази инсталация, да видим дали тя функционира. И още веднъж ние не виждаме, нали, точно определени площадки или определени места. По-скоро става въпрос за потенциал. И този потенциал и в този смисъл разглеждам играта по-широко, като потенциал как ние се ангажираме с нашия град, който може да бъде... Изкуството за мен е нещо прекрасно, защото всъщност то ни помага на много нива да се свържем без ние да съдим, обучаваме. Понякога има много, как да кажа, колебания, има много амбивалентност и ирония и критика. Има всички тези моменти са там и те трябва да бъдат взети на сериозно. И пасивност. Нали? В смисъл, хората са и пасивни, но докато са пасивни, те пак участват. И това също е важно да се оцени и да се намери всъщност по какъв начин те участват. Така, това е от мен. И аз благодаря. Така ли беше? Добре. Здравейте от мен, Драгомира Раева съм аз. Да, с повечето хора се познаваме от Екологично сдружение за земята. И аз също ще дам една различна перспектива на играта и отварянето на нови пространства или всъщност на съвсем традиционни познати пространства за игра. И всъщност нашия подход и интерес към играта е от гледна точка на чистия въздух. Темата, по която аз работя с колегите в екип Въздух за земята и мобилността, за която пък конкретно с която аз отговарям. И така, идеята за училищни улици за София не сме го измислили ние. Това е подход, който съществува вече от няколко години в Европа, в света, прилага се в стотици градове вече в Европа и то с голям възход, с голям интерес от градовете към тази мярка. И така, чрез игра ние всъщност можем да превземем улиците и да променим мобилността в града. И за нас беше много интересно да пробваме какво би могло да се случи в София с училищни улици. И всъщност благодарение на Любов, която и в това се замеси, успяхме да тестваме какво би могло и да направим една демонстрация в София, за която ще ви разкажа, но преди това малко предистория. Училищна улица. Тази снимка не е от България, но ще има и от България. Училищна улица, която е временно или постоянно затворена за автомобилен трафик и която е отворена за игра, за свободно ползване от деца и от живущите в квартала, от случайно преминаващи, също за социализация и сближаване. Този термин не звучи много добре на български, но на английски School Streets е същото, така че ние започнахме да ползваме училищна улица и мисля, че вече ще се разпознава като такъв и на български език. И училищна улица, защо трябва да се затварят тия улици? Това звучи ужасно, как ще затворим улицата, къде ще отидат колите, нали, трябва да се паркира. И всъщност идеята да се говори за отваряне на улиците ни отваря врати и възприятието на хората. Така че езикът е много важен, когато представяме някакви плашещи мерки, които звучат ограничаващо първоначално.
И така много ползи от тази мярка. На първо място те създават достъпни пространства около училищата, които насърчават ходенето пеш, карането на велосипед, като дават предимство на хората пред превозните средства. Но много важно за София увеличаването на сигурността на улицата, безопасността на улицата и намаляването на шумовото замърсяване, на замърсяването на въздуха с ограничаването на автомобилния трафик. На място, където децата прекарват или половината, или почти целия си ден, ако ходят целодневно на училище. И да, това, за което си говорим ние, отваряйки пространството на улицата, създаваме пространство за активна игра. Дори това да е просто едно пространство свободно от автомобили, без нищо повече. То е едно пространство, което хората превземат и започват да използват и да преобразуват според собствените си нужди. И всъщност ние това го видяхме, как може да се случва, макар че имаше намеса в средата, която ние бяхме създали. И не на последно място това, което наблюдават много градове и градски управи, въвеждайки училищни улици, че те променят изцяло мобилността в града, в краткосрочен и дългосрочен план, като насърчават и дават възможност на хората да избират различен вид мобилност, да тестват нещо различно, когато обичайният им вид транспорт бива предизвикан, обичайната им мобилност с личен автомобил, да речем, както е много често в София, е по някакъв начин предизвикано. Добре, и къде е София? Чудим се, ние имали училищни улици в София и първията ни оценка и сблъсък с ситуацията в София беше през май месец 2025 година, когато публикувахме една класация на градовете, в която участваше и За земята, и София. Тя се прави от мрежата Clean Cities, чисти градове, в която За земята е партньор. И тази оценка целеше да оцени 36 големи града, повечето от тях столици в Европа, как се класират по критерия град с мобилност, приятел на децата. Ние го наричахме приятелски настроена към децата мобилност, но child-friendly mobility, urban mobility, но да, мобилност, приятел на децата, може би звучи по-добре, както ти говориш за град, приятел на децата. И така, в тази класация от 36 града София беше на дъното. Имаше и други градове, които не се представяха много добре, но София беше на последно място. Като данните, които сме ползвали и предоставили на Clean Cities за тази класация, са от Евростат и от Столична община, т.е. всичко това са достоверни данни, които са били използвани. И класацията беше стъпва на 3 различни критерия, които се оценяват. Единият от тях е дали има защитени безопасни велоалеи, мрежа от велоалеи в града, които може да се ползват деца, за които получаваш определен брой точки, в зависимост от това колко велоалеи има. След това колко са училищните улици, като брой улици или процент улици спрямо общия брой основни училища, т.е. от първи до 7 клас се разглеждаше в България. И третия критерий беше зони до 30 км в час, такива за щастие имаме. Велоалеи също имаме, не толкова защитени, но училищни улици 0. И така, в класацията Париж, Амстердам, Антверпен, Брюксел, градове, които изкачват като водещи по тези 3 показатели. И Амстердам, и Антверпен, да речем, са нещо, което очакваме. Градове в Холандия, където има традиции в устойчивата мобилност, но вече от няколко години, повече от 5, Париж и Брюксел са градовете, които са лидери в трансформацията на градските пространства и на градската мобилност. Особено аз имам преки наблюдения от Брюксел, където живеех преди 15 години. Беше определено град доминиран от автомобилния транспорт. В момента там тенденцията, че се затварят улици и се отварят точно за пешеходство и други активни форми на предвиждане. В общи линии нашата мотивация и послание, че щом такива други големи градове, които са имали същите предизвикателства като София, могат да започнат трансформацията и тя да се случи в сравнително недълъг период от време, трябва да започнем сега и в София.
и след 5 или 10 години да видим реалната промяна в начина на придвижване, която да носи ползи за и качеството на въздуха, и цялостното усещане за градската среда и качеството на живот. И конкретно за училищните улици, да, Париж е града с най-много училищни улици, те са тотално в екстаз, градската управа на Париж от тази мярка, и всяко четвърто училище, реално пред него има училищна улица, но Милано, който е един град, където хората са също толкова влюбени в автомобилите си, колкото в София, насърчава мярката и я прилага също толкова успешно. И Лондон, който е на първо място с, мисля, че над 500 училищни улици в момента в града. Но интересното е, че тази мярка започва да се прилага в Европа след пандемията от COVID-19. Тоест, наистина това е нещо, което в последните 5 години избухва и е посоката, в която се развива градската среда по отношение на мобилността и сигурността около училища. Да, и в София на практика, както казах, не съществуват постоянни училищни улици. И още нещо, което ние правим в тази връзка, ние вече от 5 години измерваме регулярно замърсяването с азотен диоксид в София, с метод, който е официално доказан като надежден и може да се използва като референтен метод, достатъчно евтин и лесно достъпен, за да го ползваме в широк периметр в града. Това, което ние правим е, че всъщност, защо започнахме да го правим това нещо, азотния диоксид и каква е връзката с училищните улици, това е газ, който се отделя основно от транспорта, от автомобилите с вътрешен двигател и най-вече от дизеловите автомобили, които в София са преобладаващи все още. И така, официално в София такова замърсяване няма, което нас много ни очуди. Официалните станции на Изпълнителната агенция по околна среда не отчитат такова замърсяване. И ние решихме да проверим на какво може да се дължи това, предвид, че градът е задръстен с стари автомобили или с дизели или с неизправни автомобили. Не е нужно да са винаги стари проблемните автомобили. И така започнахме да правим тези измервания и вече поредна година доказваме, че има скрито замърсяване с азотен диоксид в София. За щастие, в момента се предприемат мерки и се случва процес, който станциите, които измерват азотен диоксид от транспорта, ще бъдат преместени и в следващата година се надяваме вече да имаме реални данни. Но в последната година, 2024, решихме да измерваме конкретно около училища. Само около 9 централни училища, които, да, мога да ви кажа, ако ви е интересно, кои са. Но около тези 9 училища, в 8 от тях ние измерихме целогодишно наднормено замърсяване с азотен диоксид, което е още една причина и мотивация училищни улици да бъдат въвеждани около училища. Единственото училище, при което такъв проблем няма, е 129-то основно училище или също Испанската гимназия. Те са в една и съща сграда. И там едната от улиците, която е точно пред училището, е полуучилищна улица. Тя е, как се казва, тупик, да. Без да сме правили много задълбочени изследвания, нашите измервания показват, че мярката дори не напълно приложена работи в полза на учениците и всички нас, които дишаме въздуха в София. И така, все пак ние сме промяната, която искаме да видим и с любов решихме да пробваме дали може да се направи училищна улица в София, как ще се случи, има ли някой, който да ни подкрепи. И така тази година, на 18 септември, това е една карта на Европа в сайта на Clean Cities Campaign, които всъщност са домакин на инициативата Streets for Kids или улици за деца. И част от Streets for Kids е и голяма европейска кампания за училищни улици. И така България за първи път се появи на тази карта, много самотна в Източна Европа, но се надяваме нашия пример да вдъхнови и други съседни държави. И така на 18 септември случихме първата демонстрационна училищна улица пред първо средно училище в София, на улица Стара планина, като улицата беше затворена за цял ден, от нея бяха премахнати колите,
Обикновено по тази тясна малка уличка има и паркирани коли от двете страни или от едната страна? От едната страна. Да, тя е еднопосочна, така че да, от едната страна. И това се случи, ние сложихме съвсем минимални елементи на намеса в средата и улицата оживя и тотално се преобрази в рамките на този един ден. Като да, децата, които се включваха, по-скоро идваха със своите учители, беше в процеса на учебния ден, но това би могло да се случва във всяко едно междучасие, след училище, преди училище и така нататък. Като същевременно в тази част на улицата няма в близост населени, т.е. жилищни сгради и не би трябвало да има сериозно оплакване от това, че децата са повече на улицата и играят там. И така, децата определено усетиха силата да превземат пространството и да го преобразяват и имаше изключително много щастие, забава и изподеленост в тези няколко часа. Имаше и образователни елементи, Къшонвил бяха там, което предостави пространство не само за малките деца, но и за по-големите деца, които намериха своето място и начин да играят и да се чувстват как да кажем, поканени да намерят своето място. И така, ние не искаме да спираме само с тази демонстрация. Много се надяваме да продължим нататък, като с любов. Много се радвам, Любов, че ти се появи, защото на мен ми беше много трудно да се мотивирам сама за тази дейност. Следващата ни стъпка е да се опитаме да продължим работа първоначално с районно борище и да направим още няколко демонстрации на други улици с други училища в района. Като най-предизвикателно ще бъде музикалното училище, но ще се опитаме и там да се случи. Същевременно ще започнем проучване на лесно достижимите плодове за улици около училища, които могат да бъдат трансформирани сравнително без голяма съпротива или без много сериозна намеса. Много важно е родителите, учениците и учителите да подхванат тази инициатива, да не идва от някакви организации, фондации или самотни войни, а самата общност да го пожелае и те да са двигателя за промяна. И да, много важно да работим с Столична община, която със сигурност трябва да бъде органът, който да реши да въведе тези затваряния. Начинът, по който се прилага мярката в Европа е, че улиците са затворени обикновено временно. Много рядко са тези, които са затворени за целият ден, но обикновено прозорецът, в който остават свободни от автомобилен трафик е от 7 до 19 часа, т.е. имаш възможност след това да паркираш автомобила си, който е най-големият ужас на Столична община, как ще махнем паркоместата от улиците и какво ще кажат хората за това, как ще реагират. Има варианти, които са работещи, не са толкова страшни, не са толкова трудни и нашата покана е към всички и към гражданите, и към институциите да работим заедно за популяризиране на тази мярка не само в района Борище, не само в София, но и в други големи градове на България. И това от мен. Искам да ви покажа едно видео, как се получи училищната улица, тъй като изглежда по-истинско, когато е в движение, освен на снимки. Намираме се на една оживена от детски глъч улица, която по принцип винаги е запълнена с автомобили. Днес, 18 септември, тя е затворена цял ден за автомобилно движение. Улицата е отворена за децата, за да играят и да се социализират, да прекарват време навън.
на тази улица свободна от коли. Това е първият опит за училищна улица, който правим в България. Правим една много временна училищна улица с идеята това да прерасне в някаква по-голяма инициатива и да имаме повече улици, които са затворени, които са отворени. За деца, за игра, за общуване, за родители. Днес сме тук заедно с художника Здравко Денев, за да поканим децата да нарисуват София, така както би изглеждала като корица на списание Де Софиянер. В случая той ги покани да нарисуват къщата на своите мечти в София. Те вече могат да си фантазират каква ще бъде градската среда, кой ще живее вътре, кои ще бъдат техните съседи. Това е специално подготвено за училището, квартална карта на първо училище, в която децата отбелязваха различни неща в квартала, които знаят как минават до училище, къде живеят, къде не много обичат да ходят, да играят и така нататък. И има едно табло за това, за какво мечтаят в своя квартал, където те споделиха своите желания за това как да бъде той променен. Щастлива сме, че гостуваме нас на първо средно училище Пенчо Славейков с нашия кашонвил. Тук децата правят различни фигури от картони, рециклирани материали и това е тяхната визия за града на бъдещето. Идеята ни беше чрез творчеството да провокираме децата да мислят за това какъв град може да бъде София и вече като пораснат, да се борят за това той да бъде все по-устроен, зелен, красив или каквото и да било друго. Според мен е по-добре така да може да се ползва за пешеходци, за децата, да играят, да се взимат по-удобно и така. Ето аз съм с велосипед и смятам, че и други хора могат с велосипед или пеша да се взимат децата, с градски транспорт. Това пространство трябва да бъде за игри, за творчество, за учене, за наука, където да бъде извън класните стаи. Тук сме, защото вярваме, че децата и младежите би трябвало да бъдат включени в взимането на решение за техния град и за това как той трябва да изглежда. Училищните улици са страхотна мярка за безопасност в града, за по-чист въздух, за по-малко шум, за повече възможност за игра и активен живот за децата. Всички дейности, в които бяха включени децата, им доставиха удоволствие, но и научиха много полезни неща. И за бъдеще ще се включваме в подобни инициативи. И ако може общината да съдейства повече улици да бъдат затворени и предоставени на децата за различни дейности и най-вече за тяхната сигурност, ще бъде много добре. Още работа по филма, това е предпремиера днеска, но да, ще гледаме да го показваме все повече. Много се радваме, че учителите така реагираха и бяха склонни да запишат и своите впечатления. Много по-ниското ниво учители не желаяха да говорят, не знам в каква причина. Това бяха само заместник директорите, които изявиха желание да споделят впечатленията си. Но мисля, че отивайки при общината и с това видео и при други училища, бихме могли да ви вдъхновим и да започнем трансформиращо движение за училищни улици в София. Това е от мен. Благодаря ви. Което за мен наистина е много важно. За мен играта е толкова многопластова и дава толкова много потенциал на града и на това как може да го разглеждаме, че наистина се радвам, че се събрахме така различни експерти с различно виждане по въпроса. Подготвила съм някакви кратки въпроси, на които ще се радвам така, ако може да продължим това, което чухме. Може би ще започна с Невена. Наистина бяхме ни много така подробни стратегии, проекти.
те, както аз правилно разбирам, са основно адресирани към експерти, към общината. Така ли? Или просто дори аз като... Да, може би не съм успяла добре да обясня, но това са стратегически документи, върху които общината е длъжна да направи такива секторни документи, а пък оттам нататък те са адресирани към цялото общество и има различни заинтересовани страни, които следва да са въвлечени, за да бъдат те реализирани, като разбира се, община трябва да бъде двигател и свързващо звено, но винаги тя няма как да се справи сама, въвлича неправителствения сектор, бизнеса, местните общности, голяма част от предложените действия и мерки са насочени към всички сметка, гражданската активност. Идеята ме да има някаква специална комуникация насочена. Като говорим за стратегията на София игра, някаква комуникация към семейства, към родители, защото като съм споделяла с други хора, обикновено това е нещо, за което не се знае, че въобще градът по някакъв начин работи в тези въпроси. Според мен това е много важно да знаем за това, че всъщност това е тема, която се развива. И примерно действащата стратегия София спортува, тя се реализира чрез програми. Дирекция спорт и младежки дейности всяка година има план за действие за настоящия период и различни програми, чрез които финансира различни инициативи. Съответно обявява конкурс, могат да участват който иска, включително училища, неправителствени организации. Това е един от механизмите, чрез които може да се реализира заложените цели. Но трябва да ги мислим като една рамка, която задава дневния ред на действията и от тук нататък всички ние сме участници, за да се задвижи и реализира, но наистина залогът е до каква степен имаме едно активно гражданско общество, което е готово да се участва в този процес. И другия въпрос, понеже започнахме да говорим особено с Дан за тези неформални игрови пространства. И аз наблюдавам много такива пространства в града и доколко те така могат да бъдат част от историята за играта, нали, по какъв начин те биха допълнили стратегията, защото те по някакъв път се появяват така съвсем за кратко в градската среда, друг път по-задълго наистина стават младежки пространства, които нали, самите младежи ги поддържат и се грижат за тях, но от друга страна знам, че има и конфликт, било то с граждани, било то с нали, районите, които стопанисват, дори не толкова райони, според мен по-скоро са зелени системи, защото много често именно тези хълмчета и всичките тези пространства, нали, как... Да, има някаква, която, както и по-рано споменах, нали, иска да изнесе играта извън регламентираните и затворени формални пространства за игра, които са тези над 1700 площадки. Нали, в същото време пък виждаме как спонтанни урбанизъм, така мога да кажа, ситуационни, изграждат нови такива пространства. Нали, тук въпрос е да се срещнат местата за игра, които децата сами си изработват с съответния регламент за поддържане на пространството, така че родителите нали, да не изпадат в ужас, че децата им ще влезнат в бункера, например. Но в същото време нали, знаем, че играта винаги те предизвиква да бъдеш любопитен, нали, да поемаш някакъв риск. Това е част от твоето личностно израстване. Трябва да се срещне, да има този баланс, който да бъде от една страна регулиран, за да се създаде една сравнително безопасна среда, но в същото време да предоставя възможност да си живееш риска и да израснеш личностно на улицата. Макар че да, ние това си разменихме като реплики преди мъничко, че реално детската площадка възниква с модерността, именно като безопасното пространство, което трябва да предпази децата от града и от автомобила и от цялото това движение, което превзема града. Аз мога да въпрос към...
Невена, тъй като 2027 е съвсем скоро, но тази стратегия вече изтича. Има ли вече процес за обновяването или те първа? За програма за София план за интегрирано развитие, който е приет, все още няма стартирал процес за следващия програмен период. Но да, това нещо, което може би пропуснах, и всички тези стратегически документи общината създава съвместно с заинтересовани страни, включва и бизнес, и неправителствени организации, още при самото управяне, съответно са консултирани доста голяма част от мерките за земята бяха също в този процес въвлечени, но по една друга мярка, свързана с околната среда най-вече. Аз искам да спомена нещо като предизвикателство по-скоро. Казвам в най-добре чувства към Невена и към колегите, защото ние с тях работим и знам, че те влагат си сърце и знаем това, което правят. Най-честите повече, които ни търсят нас да участваме в някакви предавания, не са за да покажем колко хубави неща имат за децата да играят, да се забавляват, как кръвта е прекрасен, а за това как има счупено, някой дете примерно пострадала на детска площадка или има някакъв инцидент, при което веднага се пита, знаете ли колко са детските площадки в София? И аз си знам думичките там, нали? 1750 бяха и там, колкото са точно. Казвам за стратегията, казвам за картата. И в един момент става ясно, че дори медиите, които се занимават с темата или имат отношение към градска среда, те не знаят за София и град. И това е безкрайно тъжно, защото усилията на вас, на нас, на всички хора, които се занимават по темата, поради причини, които са извън нашия контрол, разбира се, потъват в прахта за неизвестен дълъг период и тези... Документът е прекрасен. Аз нямам никакви притеснения за него. Обаче отлагането на влизането на сила на стратегически плани, някакви мерки, го прави все повече нещо, което няма как да... Трябва непрекъснато да се обновява, за да се случи, а то няма как да се обновява непрекъснато. И това е големия проблем. Заедно с това, че Министерство на регионалното развитие обновява известната наредба за безопасно детските площадки без особено влизане на експерти или неправителствения сектор за бележки или отразяването. И това са два документа, които просто стоят на трупчета и не помагат за оживяването на града по отношение на играта. Но не показвам с приятелска критика. По някакъв начин аз не искаме да помогнем за това да не се случва. За съжаление и от мен зависи приемането на документа, но да. Ще участвам в актуализирането му до последно и ще ви повличам и вас, за да може да бъде прият в един момент, надявам се. Аз исках пак да се върна към това, което ми разказа Дан. Той ми разказа, че по някой път тях ги гонят от определени пространства. Било то пред НДК, било то някъде другаде. Говорихме, Майя каза за самотата, нали, на децата. Може ли това да бъде заради липса на диалог между тези деца и града? Тоест, доколко ние не ги питаме за това, нали, как те се чувстват. Нали, нямаме тази връзка с тях. Нали, но ги гоним от града. Все едно, че те нямат... Ами определено е проблем, защото изключая няколко района, които имат, да кажем, аз поне знам за кметовете, които ходят по училищата, си говорят с децата, с ученици по-скоро, не с децата. Или организират някакви открити приемни. И децата, и част от възрастните, не мога да кажа колко голяма част от възрастните в София, гражданите, те всъщност не са самите много заинтересовани за това да предприемат някакви действия, за това градът им да се промени по някакъв начин. В смисъл, всички са окей да ходим на фестивали, училища, дворни училищни улици и каквото там се сетите. Но това, което знаем и ние, и вие, и ние, и общината, и ние,
е, че това е работа на терен, както се казва. Там е да подаваш сигнали, да си подисаш детската площадка, да почистиш, да говориш с тия деца, да им кажеш, окей, не съм съгласен тук пред прозореца ми да ритате футбол, но ето сега, примерно, можеш да отидете настрани. Или, примерно, по перцепцията си помислиш, аз също съм ритал тук футбол, в крайна сметка, и съм чупил прозореца на съседа, но това не е произлязло световна катастрофа. И това, което искам да кажа, че големият проблем е, че липсата на разговора между деца и родители, деца и директори, учители, родители, община е големият проблем. И че забравяме, че сме играли някога, че сме правили същите глупости, които са правили децата ни. А другото, което е големият проблем според мен е това институционализиране на играта на определени пространства между 3 и 12 и след това правете каквото искате, то град ви предлага нещо, но не знае какво ви предлага. Детството не е голям проблем. Няма как да имаш безопасна среда за деца между 3 и 12. Те играят по различен начин. И не може да приемаме, и според мен не е правилно да приемаме, че всички деца след 12-та си годишна възраст искат да ходят на стрит фитнеса. Ами може те не ходят на стрит фитнеса. И какво прави? Или примерно не прави скокчета на, как се казва, на скейт парк. То какво да прави? Какво е неговото място? Това е, че в един момент приемаме децата, че стават на 7 години или на 8. Взимам повод по това, че наскоро приеха, че родителите на децата до 8 годишна възраст може да се взимат неплатено, да работят през някакви това, че може да си гледаме повече вкъщи при някакви ситуации. След 8 годишната това деце пускаш в града и освен да го гледаш строго справедливо и да го ограничиш вкъщи, защото те е страх от този град, общо за другата версия да не гледаш пост представа навън и да му имаш доверие, че то само ще познае този град и ще си намери безопасните рамки на движение на забавление в него. Да, както ние не питаме в повече случаи децата ни какво искат те като среда, така и хората, от които това зависи в лицето на общини или други институции, също не ги питат. А те имат през какви инструменти да ги питат, през образователни инструменти, през затваряне на училищна улица и други такива консултативни методи. Вина ти каза мрежа от медиатори. И мрежа от медиатори. Това също може би било някаква възможност, а пък Вики ти отбеляза за това, че медиаторите, артистите са много чудесни медиатори. Аз веднага се сетих за един проект, който вече преди много години в Хамбург, не знам дали знаете, Парк Фикшън, но реално художниците движат цялото създаване на този парк, вместо да бъдат изградени офисни сгради, те успяват да въвлекат цялата общност, излизат на терен, събират желанията, създават архив на желания на всички жители от този квартал и най-накрая този проект, първо, че е реализиран парка, който е един абсолютно уникален и някакси така нетипичен парк с изкуствени палми, с алея с моркови, понеже това е било алея в леха, едно от желание на жителите от квартала. Най-накрая този проект отива на документа, той е представен там. И имаме наистина много силно включване именно от страна на художниците. Не знам дали днеска нещо подобно е възможно, като мащаб, защото с тебе си говорихме по-скоро за такива по-микро включвания в градската среда от страната. Аз много така настоявам на микровключванията, защото според мен всички тези фестивали, които уж за покачване на гражданската активност, те отново превръщат човека в консуматор на съдържание. Ти отиваш там да консумираш красив environment, да пиеш една бира, но сега дългосрочно със сигурност такива каузи са добри, защото говорят за важните теми, но истината, че работата наистина трябва да се върши на микрониво, защото по този начин, между се избягват от някакви генерализации, защото аз сега, докато ви слушах как описвате децата, аз си мисля пък за моето дете, аз имам живо тинейджърче на 15 и горе-долу така от нейните начини на ползване на града
всъщност виж, че тя доста се забавлява и това ми беше усещането. И според мен наистина въпросът обаче как точно и какво се случва. И примерно, ето ти даде някакси то пример, който е за тази леха на този човек, който нали, и така веднага си ги представих те моркови. Толкова красиво ми стана. И си казах, че може би всички от нас те им някаква леха в себе си. И ако се съберат много такива лехи, изведнъж стане една такава вълшебна градина, която наистина е вдъхновяваща, а не, че сега тук ще се освобождаваме всички и заедно ще подскачаме, нали? И изкуството наистина успява по някакъв начин да обърне внимание, да е чувствително за тези моменти, които създават голямото. И отново, Вики, пак за фестивалите и за това, че изкуството обикновено сме свикнали да се случва дори това, че нестабилната земя е тук пред по Центърала. Ние да изкарахме веднъж в 9 слона, веднъж и много в по-малък мащаб и на училищната улица. Но как бихме могли така да се докоснем, може би, до ежедневието, нали, чрез изкуството? Да, това е наистина въпрос, който може би, нали, и с вашия опит така Но това наистина въпросът е, според мен, независимите организации в голяма степен всъщност крепят положението, защото вие сте на терен, който работите. Общината, както каза, нали, през програми и така нататък, всъщност наистина това трябва да бъде още по-силно, да бъдат въвлечени граждански организации, които да изпълняват тези рамки. И наистина тази работа на терен, дългосрочно, с хората, които живеят там, но и да се припознае правото да не участват. Мисля, хората трябва да могат да не участват също така. Това е много важно, защото те участват по друг начин. Един пример, само съвсем накратко ще дам, пак така в едно швейцарско село, по средата един фонтан, нали, една чешма, и той отива там и решава да активира. И почва там да е пълни от време на време с вода, от време на време с приятели, които пият бира, от време на време с туристи. И една жена по цялото време ми казва, това е супер ужасно, какво правите там, какво правите чешма, това какви сте неща. Обаче в момента, когато почнали да идват така туристи, да питат какво се случва там, тя казва, тези хора правят едни ужасни неща, ето вижте на тези снимки, почва да показва снимките. И всъщност най-перфектният документатор, тя снимала всичко, разказва, ония път какво направиха, а тези какво, ходиха голи, нали? Ти всъщност разбираш страшно много за това място, нали, как може да бъде ползвано. Да не забравим тази важна роля. Добре, Драга. Според мен с училищната улица, нали, също така много въпросът за медиаторите и за това как въвличаме по-нататък общността е много важен, защото няма как да продължаваме да ангажираме, нали, всичките училища в града. Как прехвърляме, така да се каже, тази инициатива според тебе към... Да, ами аз си мисля за това нещо. Определено ще трябва да направим още няколко демонстрации, за да има повече гласност и публичност. Определено трябва да опитаме повече медии да привлечем следващия път, макар че имаше медийно отразяване, но недостатъчно. И според мен, вероятно, нещо като представяне по училища също би било смислено. И надявам се наистина да започне да идва инициативата от горе надолу, да не е нещо, което е организирано и училището да е поканено да се включи, да бъде то инициатора. Аз си мисля за нещо друго, когато говорихте за самотата, че всъщност мобилността и начинът, по който се придвижват децата, има същото измерение. За свръхзащита, предпазване, изолация, самота. Когато превозваме децата в автомобил, много често в този момент нямаш пълноценно време за социализация, общуване с детето си, когато си шофьорът му. То не възприема средата изобщо по същия автентичен начин, ако върви в нея и изследва. И всъщност една от препоръките и изследванията на концепцията за улици за деца е, че в момента, в който ти дадеш възможността на децата сами да се придвижват до училище,
свалиш тази протективност, свръхзащита върху тях, да бъдат по-карани или да се движат. Дори градския транспорт е ограничаващ в известна степен, но това отключва стигността, въображението, възможността те да споделят, да влизат в ситуации, които не са контролирани, в които родителят не участва. Да речем, за по-малките деца не е толкова адекватно, макар че в Финландия имаме примери, в които деца на 4 годишна възраст сами ходят до училище с колелото си. Ние с нашето дете практикуваме ходене на училище с колело и вече го оставяме на 10 години и сам да се подвижва с колело по улиците. Страх ни, имаме своите притеснения, но всеки път, когато се върне вкъщи, ни разказва някаква нова история, която е преживял. И това със сигурност е обогатяващо за него като преживявания и опит. И така, в училищните улици просто ще дадат възможност на всички тия деца и родители, които ги е страх, да пробват с друга форма на мобилност активна. Аз може много набързо да се включи, защото училищната улица ми се струва като много добър диалог с отварянето пък на училищните дворове, което е една заявка, която нашият кмет така публично е казал. Така че ми се струва, че би могъл тук да стане чудесна колаборация, така или иначе тези пространства да бъдат отворени за хората от квартала и за семействата на учениците, като пространства за игра, спорт и съответно пък улицата. И във връзка с качеството на въздуха пък имаше едно изследване, което беше правено в математическата гимназия, ако не се лъжа, именно заради това, че тя се намира на голям булевард. Това налага да бъдат постоянно затворени прозорците вътре, което пък влошава качеството на въздух в класните стаи, което пък е доказано колко зле влияе върху концентрацията и така нататък. Това е просто още като един допълнителен аргумент. Математическата гимназия е най-високи балове. Защото си отгледаме Ние всъщност мерихме и около Софийска математическа гимназия и първа част на математическа гимназия на двете места бяха нормите за азотен диоксид над допустимите, така че... Въпросът ми е дали вътре в класните стаи, защото може да се окаже, че качеството на въздуха вътре е по-лошо, отколкото и най-вероятно навън. Просто като още един аргумент за това улиците да бъдат свободни за децата, така че да може да влиза чисто вътре в класните стаи. Само да добавя за затворените улици и училищните, тъй като ние имаме два опита за затваряне на улица за игра, които сме правили, даже преди Слатина, преди 3 седмици. Беше последното и там аз много ви се радвам, когато направихте, защото при нас успехът беше половинчат, т.е. те затвориха улицата за движение, но колите не се мръднаха. И съпротивата на хората, когато не става дума за училище, когато училище тук вече контекста, но говорим за улица, която е срещу малко паркче и стари плакове. Тези коли да се изнесат за половин ден буквално в събота и да ги няма и там децата им да играят, ни пожелаха. Което, и това сме го преживявали 2 пъти вече, и тази съпротива може да се бори единствено с това, което вие казахте за това, че трябва да се слезе в квартала, трябва да се говори с хората, трябва да има микронамесата, защото без тази микронамеса, каквито и те хубави приказки да си говорим, това няма да се случи. По отношение на отговорните дворове за училищни дворове, на които ние ги следим както са случи това нещо и сме големи радетели на това. Там големия проблем е, надявам се да бъде решене устойчивостта на тази мярка, защото от една страна е вандализма, от друга страна е почистването, от трета страна е използването им реално за нещо, което става за общността. Тоест хората не просто отиват да си разходят кучето от детето да си поигра и да остават непочистено, а да се използват местните общности примерно за концерти, театрални постановки, арт намеси, които те в малочищен двор е идеалното място.
Не искахме, извиня, ще прекъсвам, не искахме да се опитаме поне, нали, нестабилната земя е едно от местата, където да се озове, например, училищен двор, но това абсолютно не беше възприето от общината. Така че има още много въпроси, които трябва да се изчистят, за да може това да стане устойчиво. Иначе имате голямата подкрепа на, мисля, че на повече хора, отколкото да нямате подкрепа на повече такива. Ако някой от гостите има въпроси или коментари. Аз имам един леко ме засяга това нещо. Как се процедира в случаите, когато искаме, да кажем, правим някакви игри физически, искаме да ги разположим в градска среда, но не за трайно разполагане. Защото знам, че разрешителното за правене, примерно, на детска площадка за съоръжение е супер дълго. Примерно да кажем, направили сме си някакъв ксилофон, който си е много DIY. Искаме да го поставим някаква градска среда. Как се... Това мога да ви кажа аз. Защото преди буквално няколко дни създадохме по-скоро един кратък документ, казва се наръчник за улични игри в квартал в 8 стъпки, в който описваме как точно се случва процеса, разрешителните, организацията и така нататък. Нали, не е точно за... Може да ви се помогнат да знаете какъв е пътя. Нали, става дума за нещо толкова много, може би ще бъде и по-кратък и по-леснена ситуацията, но ще отнема поне един месец работа. Но къде е този документ? На нашия сайт го има в частта библиотеки. На София? Не. На вашата safeplaygrounds.bg в библиотека. Те са описали от разрешителните през общината, през работата с общността, през мерките, които трябва да се вземат, за да се случи такова нещо. Благодаря ти много, че действа за включването. Ами аз пожелавам успех на всички тези начинания. Аз може да добавя нещо. Да, разбира се. Толкова много неща да се кажа. От гледна точка на мобилността и на децата, че има един интересен факт, който не знам, ви го знаете, но детските градини по времето на соца, които са планирани по това време, всъщност са за пешеходна достъпност от 5 минути. С идеята да се достига пеша и да са, така са и планирани тогава, приема на децата да са в този обсек, съответно и началните училища. Сега се говори за 15-минутна достъпност, нали, разширяваме тройно, но факт да ви постигайки до това би било много голям успех. Тоест, връщаме се назад към тази, казвам се Емил Христов урбанист, към това така забравено малко устойчиво планиране, което, както споменахте вече много пъти, има голямо значение, се отразява върху децата, тяхната психология, представата за града и така нататък, да се движат сами в градската среда. Аз лично съм ходил на училище до 7 клас пеша, сам от първи клас, но училището ми е било на 4 минути. Улицата и целият квартал беше занемарен, улицата беше разкопана заради топофикация, което много път съм си мислил как само по себе си беше проблем за много отношения за квартала, но беше за нас децата игрово пространство, за колела, за локви, за ходене пеша, за каквото и да е. Нямаше трафик и беше безопасно, и беше сигурна стойност дори. Така че тези неща за мен са много важни, защото, както казах, просто детето иначе се телепортира от едно място на друго и не може да, както и много възрастни, но това си е тяхна работа, не може да преживее градската среда по начина, който не си иска да преживее. Т.е. да мине през улицата, да пресече, да спре, да се огледа, да види дървета, бездомно куче, каквото и да ходи, да дигне едно паве, да си поиграе с маргаритите, както имаше на видите и така. Да отиде заедно с ученик на училище, това също е много готино. Има други такива кампании. Тук мисля, че го видях в някой град, поправете ме за ходене, групово ходене с колело. Байк вас имам дори видео, ако искате да го покажа, защото е много вдъхновяващо. Което е наистина страхотно. Инициатива. Така че има, да, ще видим. Може би дори за финал, защото Като децата искат да играят, има този дядо, в който седи в охранителната будка и през цялото време им вика да слязат от камените.
И такова някакъв тотален... Ами той имаше почти скандал в групата на оборище след 15 септември, защото някой каза, това не е правилното място, където да играят децата, нали? Обяснете им, че това е саркофаг, не трябва да се катееш. Не, от друга страна, при Езерцето има предвид. При Езерцето, камъни, да. Аз имам още 20 минути. Добре, но пак, нали, камъни, в смисъл, децата наистина си намират се едно в пространствата. Добре, последно за финал. Покрай събитията, които организирах с карта на София за деца, тук не бяха много, но питах децата за техните мечти за града. Мога ли да ви помоля и вас, така кратичко, да споделите вашата мечта за София? Аз така вдъхновена от последното видео мога веднага да кажа, че си мечтая. Всъщност всичко това, което си говорихме тук, се оказва, че ако просто махне малко коли от този град, може много бързо да реализираме така доста от мечтите си. И ако... Аз лично също обичам да карам колело в града, хич не се чувствам добре. Бих се радвала така да мога да се придвижвам пълноценно. Моята мечта също е свързана с мобилността, защото това е голяма моя страст и определено по-малко коли, свързани, безопасни велосипедни алеи в София биха трансформирали града в едно прекрасно място за живеене. Тя сега е много хубава, но минус 50% от колите ще бъде прекрасно. Аз чисто практично това, което видях от Надеве на презентацията, си мечтая тези червени зони, в които хората, които живеят, нямат достъп до детски площадки, до паркове и така нататък, да намалят максимално. Защото аз имам щастието да живея в Стрелбище, общо зато тази част, която общо зато има малко и къщички, но няма това скупчване на индустриален тип архитектура. Има зеленина, има още някакъв живот. И може би някакъв тип носталгия, но си мисля, че това е по-добрия вариант за устойчив живот като цяло. Може би не за София, може би тия малки кварталчета и тия къщи и така нататък скоро ще останат съвсем в миналото или само да затворите комплекси, но наистина си мечтая това, което от следващата, примерно, стратегия, която стане, примерно, когато стане влезе в сила, е тези червени елементи да изчезнат и да са минимални. Да, аз много си обичам София така, каквато си е, но си представям да има 100 000 пъти повече деца навсякъде. И те си намерят път. Това е чудесно. Всъщност, мисля, че беше Гил Пенелоса, който казваше, че децата са мерилото за това колко качествена е една градска среда. Тоест, колкото повече деца виждаме навън в града, много по-добър е градът за всички. Така че това мисля, че е хубав финал. Благодаря на всички, които се включиха днес. Благодаря и на тези, които дойдоха да ни слушат. Пак големи благодарности на Дан. Много ми се иска да привлечем повече млади деца също. Той се страхуваше да каже много от неща, които всъщност не казва. Аз мисля, че това е защото наистина няма този... Защото, например, има много изоставени сгради, където тинейджерите ходят. Не искаме да знаем, че ходят. Защо нека си имат своите тайни. Не изоставени сгради, които е много остро. Не знам къде са. Не знам. Те си търсят местата, където могат да се чувстват, може би, сигурно, не знам, защото... Предизвикателство търсят. Да. Високата сграда на Балканския полуостров. Да. Благодаря.